sand out on the desert, water in the sea. Ain't one thing worth talking about in this lonely misery. Michael Ruger. I said, ain't no secret I've seen this day. Во филма «Партньори». Участват още Рио Ишибаши, Даниел Харис, Джон Лафлин, Кох Такасуги и други. Със специалното участие на Бобкет Голдуей. Как е възможно ковчега да тежи 300 кг и празен изцялото вътре? И 6. 306. Трупът да тежи 6 кг? Невъзможно. Ден желез. So, Mr. Smith, what brings you and your friend to beautiful Los Angeles? Is it the... Бизнес или развлечение? Бизнес. Музика Уолтер Урзоа. Оператор Марк Грей. Сценарии Роджер Найгар и Ллойд Кид. Режисьор Роджер Найгар. Денонощен бар, специално меню за всеки номер, 99 цента. Не смяташ ли, че е странно трупът да тежи само 6 кг? Единственото странно е, че ти не можеш да разбереш. Тежал е 6 кг, защото е бил направен от восък. И ковчегът е имал хладилна инсталация, за да го предпази от разтапяне. Направо гениално. Името ми е... Не ме интересува името ти. Тръгвай. Хайде, стига, не ти ли омръзна? По-добре изглеждаш без грим. Ще се върна с автобуса, разбрали? На твое място не бих го направил. Не и с тези дрехи. Челси! Какво? Честити на майка си от мен. Не, тя не обича да мисли за възрастта си. Да, така е. Това е от Лафайет. Намерил е всичко, което си поръчил. Дръпни се. Thank you.
нощта на погребението един мъж, който много приличал на него, бил видян да купува билет за Хавай. Пътувал под името Джон Бърлс. Всички помнят, че работеше под прикритие за президента Никсън и ФБР. И кодовото име беше Джон Бърлс. Това доказва, че е жив. Трябва да се съгласиш. Как можеш да отричаш? Признай го! Признай го! Хайде! Елвис Пресли е мъртъв. Той е кралят, човече. Да живее кралят. Ако ни слушате сега, темата са жените, които обичат неудачници. Чакаме вашите обаждания. Искаме да чуем вашата история. Разкажете ни за неудачниците, които сте... Овладей своя гняв. Гневът е много опасен. Премахни негативните мисли. Дишай. Отпусни се. По-спокойно. Кажи си колко спокоен и уверен си. Направи го сега. Аз съм... спокоен и уверен. Давай, бе, пън! Педераст! Не. Аз се владея. Напълно съм спокоен. Колко пъти да ти кажа? Нищо повече не мога да направя. Нищо. Трябва да вземем къщата. Трябва също и да уведомя съпругата ти. Бившата съпруга. И няма нужда да й съобщаваш, защото тя ще го използва като повод да се опита отново да вземе детето. Тя също е подписала и трябва да знае. Добре, но дай ми още малко време, става ли? Само месец. Дай ми само един месец. Мисля, че ще се справя. Изгубих твърде много време. Няма какво повече да обсъждам. Но ти трябва да го направиш, разбираш ли? Имам нужда от още малко време. Боб, не прави повече нарушение. Случвало се да викам охраната и съм готов отново да го направя. Благодаря ти, че дойде и приятен ден. Искате да изтеглите 20 долара. Изчакайте прехвърлянето. Сметката е надвишена, картата се конфискува. Хайде, върни ми картата. Върни ми картата. Върни ми картата. В момента ви снимаме. Моля, отдръпнете се от автомата. Благодаря. Извинете, бихте ли мръбнали малко напред? Не мога да изляза. И аз се разкарай. Искам само да си изкарам колата. Разкарай си, скъпаняк. Добре де, просто попитах. Просто попитах. Ah!
Не мога да повярвам. Какво беше това? Някакъв Рамбо седи пред банката. Всички ли от трепки в този град вече имат пистолети? Тази работа излиза извън контрол. Трябва да изчезна този град. Тук вече не е безопасно. Хайде да приключваме с това. После ще празнуваме. Хидео, не се безпокой. Всичко е както обикновено. Слушай, това не е Япония. Може да се случи нещо. Внимавай. Коджи, колко ли от тук до Грейсленд? Налон, остави пистолета. Стига, Дюсък. Знаеш правилата. На колене. Сложи ръце на тила. Да си чувал за самоотбрана? Можем да го направим както казвам, или по трудния начин. Остави пистолета долу. Веднага. Сега. Надушвам свинско, надушвам бекон, надушвам прасета около мен. Хей, свине, оставете ме на мира. Онзи другия стреля пръв. Защо не преследвате него? Биваме да шофирам, нали? Страхотна лудница. Извинете, сър, тук не се пуши. При нас ли ще обядвате? Да. Ами резервациите, на чие име се моля? Нямаме нужда от резервация. Има много свободни маси. Така ли мислите? Повечето ни маси са запазени. Сега какво ще кажете? Ще промените ли мнението си? Добре, ще почакаме. Така е добре. А сега ме последвайте. Трябва да те задържа. Освен всичко останало, да удръж по банкомата е федерално престъпление и ти го знаеш. Глътна ми картата. Нека ти. You don't have a badge, and you're not a cop anymore, and you just can't pull a gun and start shooting people. It's against the law. Nobody died that didn't deserve it. Закарай го. И се обади на дъщеря му. Тони, не намесвай Челси, моля те. Тони, не я намесвай в това. Боже. Какво искате? Малко номерца? Сега вече може би ще ви стане ясно. Как беше? Кой се смее сега? Да. След 5 минути свършваме. Разходи се. Огледай наоколо. Няма проблем, шефе.
следващият. Хайде, под дяволите! Имам още много от това. Ще ми стигне за дълго. Ще има за всички. Я, кой ми е подредил чантата? Проклетият глупак е сложил дрехите отгоре. Ако искаш всичко да наред, направи си го сам. Хайде, лайнари такива! Назад! Скъпаняк! Адам, 22 полицай, има нужда от помощ. Стреля се. Юго-западния ъгъл на Латиера и Адам. Тъпанар такъв. Този ресторант принадлежи на Руби. Никой да не си тръгва. До всички екипи, код 2. 4А22 и код 6 на Латиера и Адамс. Тук е 4L19. Какъв е маршрута? Добре, дами и господа, слушайте ме. Всеки, който се опита да си тръгне без мое позволение, ще си пие кафето с ангелите. Ясно ли е? Аз ще вдигна. Навярно е за мене. Винаги става, когато се опитваш да хапнеш. Ало, как мога да ви помогна? Тук е лейтенант Тони Дюсък. С кого говоря? С задника на майка си. Слушай, искам да кажа три много важни думи, скъпаняко. Шведски противоснайперен детонатор. Интересно, нали? Така. Искам хеликоптер до 30 минути или ще поднеса няколко дамски глави на тепсие. Ясно ли е? Разбрах. Но не трябва да затваряш телефона. Затвори. Тъкър! Говори. Добре, разбирам. Благодаря. Съжалявам, господин Де Лоренцо. Изглежда ресторантът ви ще бъде затворен за малко. Е, какво мислите? Ще опитате ли нещо друго? Може би малко суши? Или тайландска кухня? Или пица? Да, ще взема млякото. Казах ти, че можеш да използваш този пейджер само по работа, само при спешност. Почакай. Идвам веднага. Мила, трябва да взема отпечатъци. При лейтенанта съм. Трябва да тръгвам. До чуване. Съжалявам, господин Малон. Детектив. Боб. Боб. Да, Боб. Съжалявам, детектив. Боб. Боб. Ей, отпусни се. Просто си вършиш работата. Чуйте ме! Ето какво. Всички да дойдат в средата. Легни по корем. Хайде. Давай. Място има. Не се бави. Всички долу. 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 Какво? Какво по дяволите? Да не си бавно развиваш се? Просто легни. Хей, Зулус. Какво мислиш? Какъв е този багаж? Млъкни. Отвори го. Какво по дяволите става вътре? Go open the door!
Разкарайте тези хора, разпръснете ги. Извинете, сър, ще се наложи да стъпите. Залегни! Здрасти, Майк. Здрасти, скъпа, как си? Намери ли си вече лятна работа? Не, не още. Какво направи той този път? Буйства в пияно състояние? Не само буйства, но има известни осложнения. Ще ти кажа нещо. Защо не седнеш ей там и ако си послушна, аз ще извъда баща ти. Добре. Защо не седнете? Трябва да ви задам няколко въпроса. Не разбирам защо е необходимо. Въпреки че действията ви са оправдани, все пак разследвам убийство и трябва да ви задам няколко въпроса. Така че, моля, седнете. Моля ви. Какво става, Дюсък? Твоят банков обирджия май се е взривил в твоя чест. Много смешно, Майк. Слушай. Искам да свършиш това вместо мен. Нещо, което не знае за този тип ли? Може би не знае. Просто беше твърде спокоен в цялата тази лудница. Може би ще е най-добре за всички, ако малко го поизпутя. Добре, дадено. Благодаря ти. Хай. Здрасти. Хай, здрасти. Може ли да те попитам нещо? Предполагам. Проститутка ли си? Искаш ли нещо? Съжалявам, не исках да се меси. Спести си извинението за някой друг. Помислих, че имате нужда от помощ. Прилича ли на човек, който има нужда от помощ? Не, не вие. Той. Съжалявам. Днес просто не ми е ден. Няма нищо. Аз съм Чалси. Аз съм Коджи. Приятно ми е. На мен също. Какво правиш? Не знам. Просто ми беше интересно какво ще направиш. Куршум за мен.
Този куршум беше за мен. Някой иска да ме убие. Аз разгледам животните, знаете ли? Катеричките, точно те се опитаха да ме предупредят, но аз не им повярвах. Някой иска да ме убие, защото знам твърде много. Твърде много. Да, много. Знам. Кажете на кучето си къде са ме отвели. То ще знае какво да направи. Пуснете го! Моля те, човече, кажи на семейството ми. Кажи. Коджи? Ей, Коджи! Сър, мисля, че тя говори на вас. Забрави си очилата. Благодаря. Не, аз ти благодаря, че ми помогна. Здравей, Челси. Майк сега ще доведе баща ти. Моля да ни извиниш. Оттук, господин Сугавара. Приятно ми беше, Коджи. Помни, че имаш право на адвокат, докато полицията те разпитва. Чао. Значи така. Така ли стана? Да. Друг път правил ли си нещо такова? Не. Да си вадил някого от горяща кола? Не. Да си влизал в горящо здание? Не. Да си си представил в най-невероятните мечти, че ще извършиш такова геройство? Не. Тогава кажи ми нещо. Любопитен съм. Какво накара човек като теб? 35 годишен търговец на видеоигри да рискува живота си, за да спре един луд, който носи калашников и пластичен взрив. На почивка съм. Почивка. Я виж кой бил тук. Е, момчета и момичета, оставям ви. Благодаря, Майк. Много благодаря, майки. Обичаме, не ме обичат, точно като бившата. Мама имала основание, не мислиш ли? Скъпа, съжалявам. Пести ми това, Боб. Както ви казах, на почивка съм. Това престъпление ли е? Не. Но вие лъжете полицията. Преди казвахте, че сте сам на почивка. Но според другите в ресторанта вие сте обядвали с друг японски джентълмен. Мъж с металическо куфърче. С него имам делови връзки. Работите и по време на почивката си? Ние, японците, сме работохолици. Може би знаете. Знаете ли къде е сега вашият познат господин Сугавара? Не, надявах се вие да ми кажете. Аз честно казано се надявах на повече. Какво ще кажете да започнем от начало? Искам си паспорта. Тръгвам си. Не мога да ви пусна. Защо? Аз не съм престъпник. Слушай ме, проклето лъжливо лайно. В тази страна нещата стоят така, че мога да те задържа 24 часа само защото си ме погледал на криво. Така че харесва ли ти или не, тази нощ ще останеш тук. Лейтенант, трябва да поговорим. Thank you.
Колко пъти да ти казвам, не искам повече да караш камиона. Тази проклетия може да те убие. Ако стане нещо, аз ще бъда отговорен. Ти отговорен? Ама че шега. Здравей, Челси. Здравей, Коджи. Какво по дяволите е Коджи? Качи се в камиона. Ей, по-спокойно, става ли? Веднага. Добре. Добре. С дома на Джо Снапър, където са най-блестящите и горещи жени за екзотични забавления. Ето списъка с днешните красиви и талантливи артистки. Катрин, Синамин, Саси, Чери, Прансър, Шаша, Миси, Кенди, Ивет, Фешен, Съншайн, Кисес, Канидю, Бар. Помнете, от вторник до четвъртък без допълнителни такси. А всяка неделна нощ е за дамите. Очакваме ви. Всички модели са над 18 години, както гласи законът. Той не е в сградата, имаме досие на партньора му с куфърчето. Претърсваме околността. Знаех, че паспорта му е фалшив. Искам го този кучи син. Искам го веднага. Слушам, сър. Хайде, Лафайет. Да опитаме още веднъж. Кого е изпратил Кохима? И какво ще правя тук? Не зная. Знаем, че си им продал метално куфърче и ни интересува какво има в него. Лъжат. Лъжат, така ли? Ако не започнеш да говориш, нещата ще загрубеят. Погледни си часовника, защото след 5 минути целият район ще гъмжи от полицаи. Ще ни преградят пътя и ти си мъртъв. Защо просто не се предадеш? Дай ми портфела си. Добре, вземи го. Материалът струва повече от съдържанието. Това ли е адресът ти? Това е стария. Сега имаме апартамент в центъра. Ще отидем в апартамента. И ако си ме излъгал, ще те убие. Чиста работа. Той лъже. Това е нашият адрес. Успокой се и прави каквото ти казва, Боб. Чуй ме, приятел. Искаш да отидем вкъщи? Ще те заведа от дома. Ще те закарам където поискаш. Но нека да оставим хлапе. Не. Нямаш нужда от нея. Ще свалим. Боб, млъкни! Млъквай и не се бъркай. Ще спеш ли да се опитваш да ме защитаваш? Малко е късно да се държиш като родител. Казах ти да млъкнеш, нали? Ти си виновна за всичко. Откъде по дяволите познаваш този тип? Хайде, познай. Винаги срещам интересни хора, когато плащам гаранцията на баща си, за да го измъкна от затвора. Така ли? Ами защо не отидеш да живееш при майка си и нейното приятелче, комунист, заедно с прекрасните си малки братчета? Мразя те, ти си противен негодник. Защо просто не ми направиш услуга и някоя нощ не се блъснеш с камиона в някое дърво? Може да го направя. Ако беше мъртъв, поне щях да знам къде да те намеря. Добре, добре. Продължавай. Това вече съм го чувал. Господин, извинявайте, може ли да ми дадете нещичко? Долар или два, каквото имате? Не. И четвърт долар ми стига, не съм капризен, няма проблеми. Знаеш ли къде е булевард Сеповеда? Сеповеда, да, разбира се, знам къде е. Но ще ми платиш, човек трябва да се прехранва, нали? Я виж ти.
Днес имам щастлив ден. Това е един цент. Капка по капка вир става. Знаеш ли, хората вече не събират центове. Веднъж го изчислих. За времето, през което събираш центовете, ще изкараш 18 долара. Това е много добра надница, ако ти сработи. Да, така си е. Ако намериш 10 цента, става 180 долара на час. Добре. Някога имах адвокати, дори той не изкарваше толкова. Беше голям мръсник и ме предаде на ченгетата. Можеш да повярваш. Чувал ли си за тайната на клиента? Добре, добре, такъв си беше. Аз се погрижих за него. Доносник. Запуших му устата. Ей, ей, по-полека, по-полека, приятел, получи си заслуженото. Точно така. Но сега трябва сам да се представям. Ще съдя щата Калифорния. Да, точно така. Съди ги. Ловците на престъпници ме натъпкаха с наркотици. Така ме надрусаха, че имам мозъчно увреждане. Може да не ми личи, и като ме гледаш, на 95% от мозъка ми е унищожен. Господа, според наскоро поминалия се господин Лафайет, двама японски кръвопийци са в града. Вероятно, за да застрелят шефа. Ченгетата бяха хванали единия, но се е измъкнал. Партньорът му се разхожда наоколо с метално куфърче. Кажете на хората си. Намерете ги. Божешко, колко е горещо. Цял ден се давя в потта си. Но не си мисли, че се давам. Човек трябва да бъде оптимист. Баба ми казваше едно време, посрещни нещастието с усмивка. Вярвам в това. Този, който се усмихва, ще спечели. Не мислиш ли? Гледам, че носиш куфърче в лявата ръка. Знаеш ли, аз също съм левичар. Казва, че левичарите живеят с 9 години по-малко от нормалните хора. И е 5 пъти по-вероятно да умрат при злополука. Ти как мислиш? Аз съм съгласен. Непрекъснато попадам в злополуки. Можеш ли да повярваш? Да. Я, четвърт долар. Това са 450 долара на час. Все така де. Днес ни върви. Чакай. Върни го пак. Той излиза през вратата. Къде под дяволите могъл да отиде? Можеш ли да го стегнеш още малко, моля? Имаш ли телефонен указател и карта на града? Мисля, че да. Защо ни държиш тук? Нямаш нужда от нас. Можеш да си тръгнеш. Да, можеш да вземеш камиона ми. Ето, ключовете са в джоба ми. През следващите няколко часа ще остана тук. Ако правите каквото ви каже, няма да ви нараня. Знаеш ли какво? Ако просто си убиваш времето, защо не си вземеш стая в хотела или нещо такова? Какво ще кажеш? А, откачили са го. Не сме си плащали сметката. Ако ще стоим тук, може ли да погледам телевизия? Хайде, човече. Хайде. Ще бъда добро момче. Отвържи ме. Обещавам да си седя тук тихичко. Какво ще кажеш, а? Няма да кажа и дума повече. Хайде. Става ли? Не. Не, казвал съм ти хиляди пъти. Не искам да гледаш този буклук в моята къща. Смени програмата веднага. Смени програмата. Чуваш ли какво ти казвам? Нямам. Челси, казах да смениш програмата. Няма да гледаме тази гадост. Мъкни, Боб. Смени програмата веднага, момиченце. Няма. Хай, не ми отговаряй така. Смени я. Подяволите. Няма. Казах да я смениш. Смени я. Мъкнете. Тя започна. А аз ще завърша. Ей, не ставай груб. Приятелю, по-спокойно. Не, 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 Боб. Челси, не се бори. Просто иди с него. Всичко ще бъде наред. Аз съм тук.
О, Божичко. Приготви нещо. Какво? Сготви нещо. Добре. Не искам да наранявам никого от вас. Но трябва да ви разделя. Съжалявам. Понякога се чудя, защо го дразни така. Сами ли живеете? Нямаш ли братя, сестри? Родителите ми са разведени. Само аз и той сме... Това е истината. Как мислиш, защо някой би искал да живее тук? Не знам дори и аз защо съм тук. Когато родителите ми се разделиха, съдята ни позволи да избираме. Всичките ми брати и сестри предпочетоха мама. Това, че всички го изоставиха, почти уби Боб. Когато дойде мой ред да избирам, дойдох тук. А майка ми дълго време не ми говори. Какво можех да й кажа? Някой трябваше да се грижи за него. Сигурно си мислиш, че съм много глупава, нали? Така си мислиш, нали? Има ли нещо за пиене? Къде може да отишъл този тип? Познава ли някого? Трябва да проверя нещо. Мисля, че се събужда. Ей, приятел, добре ли си? Чакай, може би не бива да ставаш. По-добре се лежи. Знам един, който една си щупи врата и две седмици си ходеше без да забележи. Ей, имаш ли нужда от помощ? Да те закараме до някъде, до болницата? Да. Закарайте ме. По-рано имаше и други неща за ядене, не само макарони. Майка ми готви много добре. Женен ли си? Не. Джо Снапър! Знам къде. Бил съм там много пъти. Там се запознах с жена ми. Бързо я накарах да престане с стриптиза. Сега печели много повече, като гледа на Таро в стриптиз шоуто на Ренесанс Феер. Отърви се от тях. Какво искате? Мама, Джусаке. Сериозно? Трябва да говоря с теб. Махи се. Слушай, трябва да поговорим. Разкарай се. Няма ли да ми отвориш вратата? Казвай какво има и изчезвай. Видях Челси в управлението след обяд. Говореше с един японец. Знаеш ли нещо за това? Кажи ми. Не. Защо? Защото е наймен убиец. Той преби Уилямс много лошо. Така ли?
Майче, и ти здравата си загазил този път. Къде е Челси, Боб? На работа. Кога ще се върне? По-късно. Ще й кажа да ти се обади. Това ли беше? Да. Добре. Разкари се, скъпаняко. Дръж си езика, Малон. Заради него си изправи пред комисията. Така ли много добре знаеш, че историята беше скълъпена? Така ли? Точно така имахте нужда от изкупителна жертва. Избрахте мен. Управлението няма да ти плаща пенсия, но може да ти покрие терапията. Помисли. Той е там. Тръгвайте. Веднъж свалих една келнерка. Не е вярно. Да стоиш бара, където тя работи, още не значи, че си е свалил. Веднъж и дадох бакшиш 5 долара с телефонния ми номер. И тя обади ли ти се? Не, но някой 6 или 7 пъти беше затварил на секретаря ми. Така ли? Мислиш, че тя е била? Разбира се, кой друг може да бъде. Защо правиш това? Знаеш, че няма нужда да го правиш. Няма да направя нищо. Ще бъда послушен. Хайде, човече, ще се държа добре. Защо просто не ме развържиш, а? Трябва да си завършим. Добре. Да видим, дали няма да ми отговориш на няколко въпроса, като например, какво по дяволите прави наемен убиец в къщата ми? Внимавай! Всичко е наред. Хайде, кажи ми. Ти познаваш това ченге, което беше тук, нали? Познаваш го, Дюсък. Може да е гад, но не е глупак. Дъщеря ми никога при живота си не е работила. Така че преди юнаците да дойдат и да ти скъсат задника, ще те посъветвам да ми отговориш. Иначе няма да имаш дори задник за скъсване. Чули ме? Е? Какво ще кажеш? О, ти си толкова хладнокръвен, нали? Сайонара, Коджи. Не, Боб, не дей! Нямах избор. Трябваше да избягам. Вие бяхте шанса ми. Началото е добро. Ами какво иска Дюсък от теб? Не знам. Грешен отговор. Татко, виж! Хайде, хубавецо, да вървим. Познаваш ли ги? Де Лоренцо. Откъде по дяволите знае, че съм тук? Руби Де Лоренцо? Да. Какво общо имам аз? Казали са му, че съм тук. Кой? Дюсък. Не може да бъде. Ти сам му го каза. Той знаеше, че съм тук. Само той. Пусни ме и ще ви помогна. Или всички ще умрем. Ще умрем. Татко, идват. Довери ми се. Up. Take him to the shop. Dusek! Malone? Well, this is unfortunate. Да, нали? Нека да отгатна. Сбъркал си номера. Направи си услуга, Малон. Предай японеца и може би ще те оставя жив. А, така ли? Нека те попитам нещо. През цялото време ли работеше за мафията?
За това ме натопи, нали? Що ме така? Защо не дойдеш тук? You got a lot bigger problems right now. И какво да направя? Да се престоря, че нищо не се е случило? Не мисля, че ще стане. Знам какво е да имаш работа с мафията, не помниш ли? Няма да ти позволя да се измъкнеш. Точно обратното. Сигурен съм, че ще успея. Ти си един трогателен загубеняк. Върви по дяволите. Какво по дяволите става? Стой във ваната, каквото и да става. Предпазителят е сложен. Използвай го, само ако се наложи. Стой тук. Разбрай. Да вървим. Трябва да има и честни ченгета в този град, без полиция. Имаме нужда от помощ, тапанар такъв. Нямаме шанс. Пушката. Не, ти я хвърли.
застреля Джоуи. Само питай. Единият ще умре веднага. Не, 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 не. Чакай. Предавам се. Предавам се печелите. Понякога трябва да носиш обикновена бяла тениска. Така изглеждаш скромен и гаджетата си падат. Какво? Кой ти каза? Едно момиче. Момиче? Няма ли да пораснеш? Моята съпруга. Ето това е жена. Слушай, пропуснахме завоя. Джими, нашият приятел казва, че сме се объркали. Сигурно се шегува, Томи. Нищо не сме объркали. Господин Де Лоренцо ни каза да намерим този твъдем, това и правим. Точно така. Имаме за теб един много удобен стол, приятел. Гаден кучи син. Татко, моля те. Хайде, татко, спри. Спри. Тъпана. Моля те, спри. Остави го. Остави го, намира. Моля те, чуй ме. Достатъчно, стига. Достатъчно, спри. Разбираш ли какво направя? Виждаш ли това, хлапе? Ти я уби. Точно така. Убия. Навряни в центъра на вонящата си малка война. И сега ние сме вътре с теб. Всички сме мъртви. Докато Де Лоренцо е жив, ние сме мъртви. Мъртви сме! Мога да променя това. Така ли? И как ще го направиш? Първо ще спечелим време. После ще се видим с един човек. Знаеш какво ще стане. Ще си платиш за всичко. Да. Свършене. Чисто ли е? Отървахме се и от тримата. Господин Де Лоренцо ще бъде много доволен.
Ео, Хайдео. Хайдео. Това ли е твоя човек? Не изглежда много добре. Съжалявам, чаках колкото можах. Елвис е жив. Съжалявам за приятеля ти. Какво ще правим сега, партньоре? Ние? Не. Какво искаш да кажеш? Погрижи се за дъщеря си. Оценявам мисълта ти, но за да я спаси, трябва да съм сигурен, че Де Лоренцо никога няма да ни намери. Аз ще го направя вместо теб. Никакъв шанс. Виждаш ли, за нещастие аз съм твърде вътре в това. Сега вече няма да се отървеш от мен. А ако се опиташ, ще трябва сам да отида при Де Лоренцо. Може би ще се появи едновременно с теб и ще ти проваля плановете. Може би ще те убият, а може и мен също. Ще го направиш ли? Ще го направя. Има още нещо. Челси. Може ли да намерим кой да я наглежда, докато се върнем? Трябва да отида на едно място. И един приятел на Коджи ще те наглежда, докато се върна. Къде отиваш? Да се видя с едни хора. Не искам да стоя тук сама. Ще дойда с теб. Съжалявам, трябва да останеш. Защо? Защото. Защото, защо? Защото за това. Стига, моля те. Татко. Ама страх ме е. Мен също. Не, благодаря. Не идвам за пари.
О, хубав инструмент имаш, партньоре. P2-28, 9 мм, 15 патрона в пълнителя, един в затвора. Бива си го. Да. Ти нямаш намерение да оставиш този тип просто да си тръгне от купона, нали? Не и без мое разрешение. От дяволите. Ако не убиеш този тип, щом не си спазва обещанията, как иначе ще се научи? На здраве. На здраве. Това си е твое. Благодаря. Челси. Когато беше малка. Гледай. Да, точно на време. Добро предположение. Той е роб на навиците си. Това го прави лесна жертва. Мисля, че пътят на куршума към сърцето на този тип минава през стомаха му. Да сложим дебела канадията. Здрасти, лейтенант. Какво имаме? Цели 8 трупа, всичките набели хора. Ами Малон и дъщеря му? Странно е, няма и следа от тях никъде. Как така? Сигурен ли си? Да, преброй ги ти. Имам един тук, един ето там, трима вътре, двама в кухнята. Лейтенант! Лейтенант! Преди да влезем вътре, искам да те помоля за нещо. Ако не остана жив, погрижи се за дъщеря ми. Нали? Погрижи се да оцелее. Заведи я при майка й. Тя няма да иска да отиде, но това е твой проблем. Става ли? Съгласен. И аз искам да те помоля нещо, Боб. Казвай. Искам да те помоля да направиш нещо за приятеля ми. Става. Каквото кажеш, ще бъде изпълнено. Имаш думата ми. Казвай. Полицейски участък. Аз съм Челси Малон. Трябва да изпратите някого в ресторант Чао Амиго. Здравей, Челси. Баща ти днес не е тук. Знам, не става дума за баща ми, а за лейтенант Дюсък. Той работи за някакъв тип Де Лоренцо. Лейтенант Дюсък също го няма в момента.
Знам, трябва да изпратите някой друг. Не се тревожи, Челси. Ще кажа на лейтенант Дюса, че си се обаждала. Трябва да затварям, другия телефон звъни. Трябва да се обадя. Става ли? До чуване. Полиция. Не мога да говоря за котката точно сега, скъпа. Ще дадем друго хапче и ще я оправим. Трябва да затварям. Обичам те. Полиция, кажете. Спокойно, момчета. Отпуснете се. Оставете пистолетите. Спокойно. Носи ви бира. Трябва да говоря с Де Лоренцо. Господин Де Лоренцо не иска да го безпокоят. Той има съобщение. Господин Де Лоренцо не приема съобщения по време на ядене. Извинете. Да. Малони, японецът още живи. Знаем, и двамата са пред мен. Не затваряй, кучи се ми. Господин Де Лоренцо, вие нарушихте условията на договора с Масаро Коджима. Той иска пълни компенсации. Ако не се съгласите, ще ви убия. Ще ти кажа нещо. Не дължим нищо на господин Кохима. Разговорът свърши. Тези господа ще ви изпратят до врата. Не. По-полека. Почивка. Вие, момчета, майче, не разбирате. Моят приятел тук иска нещо да ви каже. Така че ни отделете малко време и ще се махнем. Става ли? Добре. Продължавай, Коджи. Обясни им. Второ, оставете на мира Боб и дъщеря му, Челси. И трето, Дюсък. Сбогувай се с него, защото той е мой. Сега си тръгвайте. Мисля, че не те харесаха. Получавам много оплаквания. Няма да стане така, Челси. Не. Леко и нежно. Добре. Почакайте малко. По-спокойно. Разбирам, че това са нещо като преговори. Вие, момчета, печелите, аз губя, ние убиваме няколко от вашите, вие убивате няколко от моите и после се споразумяваме. Харесвате ми, момчета. Вие сте сериозни противници. Ей, каква е следващата стъпка? Какво да правим сега? Струва ми се, че има един малък проблем. Какво е това? Искам да знам как мога да ви помогна. Защото изглежда, вие сте партньори, момчета, а моите партньори за мен са като семейство. Всъщност е съвсем просто. Само Коджи трябва да намери начин да ти прекара главата през митницата. Ето какво ще ви дам, Дюсък. Няма проблеми. Искам да се извините на господин Кохима от мое име. Кажете му, че за мен е щастие да побързам с доставката. Няма нужда от извинения. Хвърли пистолета, Малон.
Ти също. Какво, да не си глух? Така, момчета. Съжалявам, че закъснях за купон. Убий ги веднага. Млъкни. Долна дволична отрепка. Чух как ме предаде. Спокойно, Дюсък. Нямаше да те предам. Просто печелях време. Дали сме партньори? Нека ти изясня нещо. Надявам се, че си се насладил на обяда си, защото ще ти бъде последния. Ще умра с мисълта, че съм бил прав за теб. Разбира се, че ще умреш. Хвърли го! Чалси! Каза, хвърли пистолета! Чалси, застреляй го! Послушай баща си поне веднъж. Застреляй го! Хайде, застреляй ме, Чалси. Давай. Преди да натиснеш пусъка, ще му разпилея мозъка по пода. Така че давай, застреляй ме. Хайде, дръпни с пусъка, Чалси. Застреляй го! Добро, момиче. О, Боже. Хубавото сега започва. Но първо ще видиш как дъщеря ти ще умре. Боб. Oh.
Е, ако не друго, надявам се разбра, че не трябва да разговаряш с непознати. Тази се нарича Слънцето на Мемфис. Сега едно интересно съобщение. Тази сутрин, чистачите на името на Елвис Пресли намерили пепел върху гроба на краля. Колкото и да е странно, казало се, че това са останките от кремирано човешко тяло. Местни експерти по Елвис твърдят, че това е самият крал, който се е завърнал за последен път в Грейсленд. Отишъл ли си е най-после Елвис? Преценете сами. Тази се нарича понякога печелиш, понякога губиш. Гледате Партньори, представен от Илизион. Превод Мариана Димитрова. Текста четоха артистите Таня Димитрова, Борис Чернев, Илиан Пенев, Станислав Пищалов. Тон режисьор Калин Маринов. Режисьор на дублажа Добромир Чочов. Имаш ли нещо против да я върнеш? Искам да чуя тази песен. Съжалявам. Камиона не се слушат такива бузи. Върни я веднага, поне веднъж му остави да чуя нещо, което искам. Не пипай, не пипай. Това е моят камион. Моето радио. Искам да чуя това. Моето радио. Остави го. Get rained down. There's them that please and them that tease, and them would rather do without. A man never knows which way to go or what a lady's all about. And some you win more than some you lose, and some that get rained out. I was winning. I could feel the fire up burning hot inside. Yeah, then the courage came, so I took her hand and I asked her. And then the morning I'd find her lying by my side. Yeah, she smiled and blushed as if the all was pleasing. And I knew my desires would soon be reality. Yeah, but in a flash she turned her charm the other way. And she said the same thing my daddy once told to me. Well, there's some you win, boy, and some you lose, and some that get rained out. There's them that please and them that tease, and them would rather do without. A man never knows which way to go or what a lady's all about. There's some you win, boys, and some you lose, and some that get rained out. Well, there's some you win, boys, and some you lose, and some that get rained out. Don't you be so blue. I'm a rainbow maker. I'm here to rescue you. So put on a smile, dry up all them tears. Oh yeah, don't worry because a rainbow maker's here. Yeah, if your sky's cloudy, don't know what to do. Yeah, I don't give a rat's ass what the mayor wants. You can tell. I'll tell him myself. Yeah, you can. Yeah, hello. Yeah, I'm just cleaning the office. I'll be right there. It'll guide me, take me, honey, never fail me yet. Guaranteed to drive.